Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot по CDTV. Как се казвате, пичове? Аз съм Мартин, това е Антонио. Коя песен си избрахте? Enrique Iglesias и Ludacris, Tonight, baby. Кога ще поздравиш с нея? Всички on the world, сеса. Някой по-специален? My brother. Също my brother и my brother D, aka D Flow. Hotspot.